Здрасти, хора! Отиваме на Ардата да изненадаме моя много добър приятел Мартинчо, който днеска има рожден ден. Той знае, че няма да мога да отида. Аз съм Илиан за тези, които не ме познават. Държа да кажа, че не съм психолог, не съм психиатър. Съм обикновен родител на 3 деца и съм възмутен. Искам да споделя нещо с вас. Искам да ви кажа, аз не мога да ви накарам, не мога да ви задължа, но говорете с децата си. Говорете с децата си докато са малки. Под малки имам предвид от 4 до към 10 годишна възраст. Разговорите, подкрепата за тях играят изключително важна роля, напътствие, урок в това какво ще станат те в последствие, какви морални ценности ще натрупат, как ще се държат в обществото. Трябва да знаете, че колкото по-рано изградите в тях нужното те да се справят с живота, толкова по-качествен и пълноценен живот ще имат те занапред. На мой близък приятел, детето, което вече е 4, ако не се лъжа 5 клас, са се сдърпали нещо с негов приятел в училище, ударили са се нормални детски работи, всички сме минали през това нещо. За мен интересното беше, когато майката на другото дете звънна на моя приятел и започна да обяснява как нейното дете е различно, то е със специални нужди, че тя сега в момента му говори как не трябва да посяга на децата, не трябва да ги обижда, защото те ще са разстроени, ще се приберат вкъщи, няма да се чувстват добре. Детето е на 13 години. За мен лично, пак казвам, не съм психолог, тя изтървала времето за този разговор горе-долу с 5 години, 6, да не кажа 7. Приказката липсват на първите 7 години не е случайна, защото това е периода за децата, в който те трупат знания и умения как да се държат в обществото, как да се справят с проблемите си. Ако едно дете до 10-12 годишна възраст не е разбрало, че всички деца са специални, всички деца са обичани, всички деца имат нужда от подкрепа, че трябва да споделяш с тях място, храна, учебник, да бъдеш добър, да им помагаш, да не си лош, да не ругаеш. След това, колкото и да обясняваш, детето вече е изградило някаква представа за тези неща в главата си и той ги използва за напред. Ако той е изградил тези навици, както масово в момента от интернет, след това нито учителите в училище могат да го превъзпитат, нито вие, макар че вие можете, но се изисква много време, търпение и в повечето случаи до този момент, ако един родител не се е осъзнал, от тук нататък започва само и единствено да се съжалява и да се самокритикува защо не го е направил по-рано. Децата са като компютри, приятели. Когато си купиш един компютър, неговата памет е чиста. Няма програми, няма игри, няма нищо инсталирано на него. Ти го взимаш компютъра и започваш да си вкарваш програмите, с които ще работиш, игрите, на които ще играеш и всичко останало. Когато вкараш програма с вирус, компютъра започва да не работи добре. Започва да забива, да накъсва, да не отваря някои програми. Но разликата между децата и компютрите е, че на един компютър можеш да изтриеш цялата информация и да го преинсталираш и да я смениш с друга, докато при децата е малко по-сложно. Там информацията не може да се изтрие тук така, тя трябва да се замени с друга и трябва да се замени по такъв начин, че те сами да я одобрят и да я сметнат за по-добра, за да почнат да я използват. Би ви посъветвал да ограничите достъпа на вашите деца поне до 7 годишна възраст, до каквито и да е технологии, включително телефони, таблети, телевизори, всевъзможни компютърни игри и настолни, като PlayStation, Nintendo, Xbox, така нататък. Дайте им това, бъдете до тях
Подкрепяйте ги, повярвайте ми, те ще станат точно това, което искате. Не може да искате от децата си нещо, което самите вие не сте. Няма как да се случи, повярвайте ми. Каквото и да говорите, каквото и да кажете, е без значение, ако не го затвърждавате с действията си. Ако не му показвате как да се държи сред хора, ако не вижда от вас, че поздравявате в магазина, ако не вижда от вас, че помагате на по-слабия, на по-немощния, на по-бедния, то никога няма да сметне това поведение за нормално. Обичайте децата си, за тях това е най-важно. Прекарвайте време, пълноценно време с тях. Ограничението на телефоните трябва да е също и за вас, не за тях само. Защото можеш да го оставиш и да му се скараш, той да не си пара на телефона, в същото време ти да стоиш по цял ден и да играеш някаква игра без значение или каквото ще да е, просто безцелно да робиш в мрежите. За него това ще е поведението, което той ще търси за напред. Идваше ми да кажа, бъдете толерантни, но това е нож с две остриета, защото масово в днешната младеж именно толерантността в лицето на родителите към тях ги е направила неуважителни, безскрупулни, нагли, несъобразителни. Повечето неща, които те правят и не ни харесват, дори не разбираме, че те са копирани изцяло от нас. Не им викайте, не им се карайте, това няма да промени нищо. Наказанията също. Те искат просто разбиране и подкрепа. И напътствия. Те не знаят как да се справят с проблемите. Ако вие им демонстрирате, че един проблем, какъвто и да е той, независимо в къщи битов или навънка обществен, се решава с бои, с викове, крясъци и наказание, помислете как един ден те ще опитват да решават и да се справят с тяхните проблеми. По същия начин. Но ако вие демонстрирате разбиране говорим главно в това да разбирате, че те са деца и че сега е времето им да грешат, и опитате да подходите с внимание, спокойствие, подкрепа и обяснение, следващия път те ще имат на представа как да се справят с проблемите, които ги очакват. Какво имам предвид? Имам предвид за това, че проблемите за тях в момента се свеждат в много битови неща. В това то да си оправи леглото, да си вдигне гащите, да си отсервира чинията, да благодари за вечерята, за обяда, да помогне за почистването на къщата, на чиниите. С сила не се случват нещата. С наказание не се случват нещата. Нещата се случват с подкрепа, с разбиране и с разяснение на проблемите. Тук сме всяко лято. Ето го и нашия камп на моите хора. Ето го и рожденника. Те са доста по-подготвени от мен. Ето го един малък тъй. Няма ги, бати колко и Бобо останаха в Свиленград. Защо? Защото не можеха да дойдат. Дойде. Да. Какво правите, бе, приятели? Чакаме това. Стига глупости. Нали ще останеш? Евет. Браво, машина! А въдицата носиш ли? Да. Ай, качвай се. Айде. Честит рожден ден. Благодаря.
Да си жив и здрав. И ви да си здраво. Evet.